Здрасти, приятели! Използвам възможност от сервис да покажем едни грешки, когато сам си плетеш каплите, защото буквално намерихме около 10 грешки, като ни докараха наплетени от клиент капли от него. Шините са хубави. Първа грешка е, че се взима Козера Алиекспрески главини, които изглеждат много добре, ефтини са, но качеството не е много на ниво. Имате проблеми с счупване на алуминиеви оси после и с храповика. Поне такива обратни мнения чуваме. Грешките на тази Street Pull капла са да първо изпадна буквално нещо от нея. Някаква шайба, човека си е слагал шайба. Това не е грешка, но самата посока на спиците има определена посока, която трябва да се спазва на вътрешна, външна спица и от двете страни, която е различна за предна и задна капла. И ако не я спазите, спиците ви ще се разплитат много по-често и ще бъдат много по-малко здрави. Първа грешка, посока на спиците и на предната и на задната е сбъркана. Втора грешка, може ли, Митко, да фокусираш вентила къде е? Не знам дали се вижда добре, но вентила е сложен между две близки спици и после като вкарваш помпата, ще ти опира в спиците и става много по-трудно. Трябва да бъде между двете раздалечени спици, т.е. в по-широката част. Трета грешка, когато монтираш вентила така, дупките самите на спиците имат лява и дясна дупка и започват от вентила. И когато вентилът ти започне от грешно място да броиш спиците, лявата и дясната сте наобратно и самата спица в момента има напрежение огъната в противоположната посока на пробиването и в шината. Т.е. лява и дясна спица са разменени. Това е също доста голяма грешка, която ако я стегнем и изправим, тук ниплата ще се чупи супер лесно, защото постоянно е под наклон самата и резба и ще има доста проблеми. Нещо. Предната същата работа, спици са обърнати. Посоката е важна, защото на предна и задна е различна, защото имате диск тук и когато спирате и диска захапе, той опъва от главината към шината, към земята и прави определена посока на напрежение на спиците. Същото и отзад, обаче тук по-голямото напрежение, когато въртите, т.е. завъртате храповика и венците, те оказват open чрез спицата към шината, която задвижва велосипеда, има контакт с земята и като обърнете посоката на самата спица, съответно по-лесно се разплита, защото ви е на обратно напрежението, т.е. гледа насам, а не насам и така нататък. И има значение вътрешна, външна, как се преплитат, на къде тръгват, откъде започва вентила. И айде не бяха 10 грешки, ама бяха 5 грешки, като си наплитат каплите. Иначе евала на клиента, добре си е наплел каплите, ама ние сега ще ги оправим и ще станат истински и много по-издържливи. Това е от мен Pump My Bike, Пловдив, Калала 20 за професионални услуги по вашия велосипед. Довиждане!